изключително ми е приятно. Казвам се Павлина Ценова и съм директор на гимназията Туризъм и хранителни технологии в ЯДОП. Позволете ми да благодаря най-напред на нашите вече дългогодишни приятели от Лекарска школа. Радвам се, че от известно време имаме много хубави контакти с Икономическата школа. Благодаря на община Пирот за гостоприемството. Чувстваме се винаги изключително добре дошли. Партньорството ни е полезно и в перспектива искаме да разработваме и съвместни проекти, за което се надяваме да успеем. Така приятелството ми ще се разшири и затвърди. Благодаря за вниманието и за гостоприемството.